Двама души остават в болница, след като асансьор пропадна няколко етажа в столичния квартал Свобода. Какво е тяхното състояние? Ясна ли е вече причината за инцидента? Въпрос към Яна Николова. Яна, здравей! Ужасен трясък и тогава си казах нещо. Асансьора стана. Ти какво е, що е, но то се едно, че бомба пада. И започна да плаче дете. Тази жена се разминава на косъм от ужаса, който преживяват петимата и съседи, когато кабината се сгромолясва. Просто този път избира стълбите пред асансьора. Някой път го вземам за надолу. Той път реши да върва пеш. Пак по стълбите се втурва да спасява пострадалите. И имаше една момиче и двете започнаха да дърпам вратата. Тя само тихо се отвори. И така подпряхме с едно, дойде от гаража един мъж, подпряхме с едно желязо. Това, което вижда, не и дава мира цяла нощ. Просто ужасно ме казващо. Не съм присъствала на такива неща и едно съм заспала тая нощ, толкова ми беше лошо. Безсънна е била нощта и за останалите съседи. Сега страхувате ли се? Ми определено. И всичко това заради 30 см метал, скъсаната планка. Това е тази част от асансьора, с която кабината се захваща към въжетата, за да се движи нагоре. Начина, по който е станало самото откъсване, не е позволило също така и на системата за аварийно спиране да сработи, така че асансьора да спре и да не падне до дъното, до което е стигнало. Успяхме да се свържем и с техническото лице на фирмата, която поддържа асансьорите в кооперацията. Вие на колко време ги проверявате тези асансьори? Всеки месец по 2-3 пъти. Всеки месец и не е имало никакъв проблем? Нямам спомен да е имало някакъв проблем технически с асансьора. От агенцията по метрология са категорични, че не може да става дума за претоварване на асансьора. По документи, това, което видяхме от ревизионната книга с нощи на място, абсолютно всичко е направено така, както изисква закона. Последната проверка функционална на съоръжението от 25 септември, която констатира, че съоръжението е напълно безопасно за експлоатация. Поне по документи. Ако експертизата докаже, че не е така, поддържащата фирма може да изгуби лиценза си. Същото очаква и производителя на съоръжението, ако вината се окаже негова. Кой е виновен, вероятно скоро ще се разбере, но Яна, кажи ни какво е състоянието на пострадалите? Ани, сигурна съм, че ти като майка и нашите зрители само могат да си представят какъв ужас е изпитала майката на това дете, когато кабината внезапно се откача и започва да лети неконтролируемо към дъното на шахтата. До майката в това време е било нейното малко 2-годишно момиченце, с тях е пътувал и таткото на детето, както и още двама съседи, а кабината се откача между втория и третия етаж и лети надолу, забележете, цели 9 метра. Детенцето е в добро състояние, ние дори успяхме да го видим. В момента то се възстановява от шока под грижите на баба си и дядо си. Майката е в Пирогов след операция на глезда, на който е бил счупен в същото състояние и един друг мъж, който е настанен в военно-медицинска академия. Както разбрахте вече, тече експертиза, която в рамките на един месец трябва да установи каква точно е причината за скъсването на въпросната планка. Дали става въпрос за някакъв дефект, дали става въпрос за недоглеждане от страна на поддържащата фирма. Ние ще следим случая. Единственото, което мога да кажа, радваме се, че се е разминал без тежки травми за всички присъстващи в кабината. Информация на Яна Николова. Благодарим ти.